10 ноември 1989 година минах през ето е портал. Затрих портала. Затрих КПП. И съответно, също с ляв, на октомври месец, на 10 ноември разбрах, че вече имаме друга система и друг строй. Основното, което ни казаха, 3-дневна пауза беше от сега нататък, вече всички няма да сме другари, ще бъдем господин. И оттам излезе една лафа, нали, господин циганин, строител, не си какво друго да излезе. После бяха и там програмист на последния етаж, после бях телефонист на първия етаж. Така и тук оттам. Циганите ги изкарваха от ареста на свиждане. Аз си пишех бележки на циганите, може да си видите, господин циганин е тук.